В ogóle power. Wiesz. Някой между другото, може ли да отворите с врата? О, шит! Аз се отворих с глава. Минавам през покрива, окей. Окей, квит. Марино. 3, 2, 1. Оп, чакай, стой, нямам микрофон, стой. Нямам, what the fuck, нямам игра. What the fuck. Нямаш игра? Не. Out it up? Не. Але, играта спря да работи, фак! Имам 15 минути гейм тайм, от който съм се опитал да вляза в ментичка около 300 пъти. Да. Е, ние сме индианци за това. Тоф. 3, 2, 1. Ментичка! Добре дошли в ментичка, Power. Ние играем с Узер Дади. Кой ще бъде дадито? Тази музика. Та фак? Чакай, какво това е? А какво е? Защо? То? Какво ста? Hungry Games. Знам, няма музика. А как? Папа не. Еш. You drink. Ох. Човек, какво е това? Това не е пред... You drink a stamina pack. Какво става, бе? Налагай. Ама има някакво... You punch, baby. Punch you, бе. Punch you, бре. Грапа хър... What the... Абе, това не е дето го играхме, какво стана, бе, човек? What the... Тук трябва да се наметнем през това. Нещо като сумо. Как? Абе, вижте, сумо с малки деца, ще малко. Аз си влязох. What? Какво става? Feels bad, man. Аз си сгорях. Човек, аз бях като супер бос. Baby Wiz, окей. Rematch. What? Rematch. Доста интересно. Излязох през покрива някакво, окей. Отвори това, какво е? Нямам никаква идея, сумо, мумо, играчка. Сумо, виж го, бро. Ооо, гуменечко! Ооо, сгуменечко! Аз взех белезниците. Бум! Ей, как? Аз те стрелям, аха! Гуменечко! Ела тука! Много тези кенси. Не, вълчка пан! Това е вълчка! Щупи се! Щупи се! Щупи се! Щупи се! Хелт, умри ме, ментичка. Fuck you. 10%, елата за купчая, бе. Не знам какво се случва. Елата за купчая, аз съм полицейът от микс. Не бе. Какъвата лазер, бе. Станахме на въглен. Как да го пусна ти, бе? Как съм тук? А, you drop, окей. Не се клик, поста. Това ще си черен. Въглен пауър. Виж. Някой между другото, може ли да отворите с врата? О, шит! Аз се отворих с глава. Минавам през покрива, окей. Окей, квит, аз квитнах. Нищо бе? Аха. Пускай. Удристи. Така. I come for you, my child. Are you ready, my child? Чайо. О, маре! Видя ли как те прескочих? What the f... Ей, дребен. Летиеш, бе, дребен. Кой е то? Ти си педал? Кой е то? Ооо, всичко приключ. Кеван току-що изгуби. Кеван изгуби току-що. Не съм изгубил нищо, ето. Няма да пиш белина, ще ги скрия тук горе. Ма аз не съм на белината. И какво пия сапун ли? Ехо хидрово съм. Нищо не пия, брат. Къде е тоа, бе? Къде си, бе? Стига, бе! Какво е? Как слезва в холо? Слезва в холо. Отдавих се. Хема не слезва в холо. Ама аз не мога. Ти жив ли си? Да. Трябва да съм обеща. Ама не. То върши смисъл. Той е бил инсъл. Да, ама скоро няма да... Window cleaner! Ооо! Ооо! When the drugs hit! Той кева на това те... Чувствам супер активност! Кева на седи, братле, се чуди, where the fuck did I go? Не, бе, не знаеш, защо ти като умреш... Я ела до прозореца. Какъв баща си ти, бе, какъв баща си ти?
Иване, ела до прозореца. Аз съм умрял, бе. Не мога, бейби луни си. Не съм жив, умрял съм. Моля? Ами добре, аз печелих. Всичко ми имам месцентно, what the f... Плеерха с квит, кой... Аз съм да плеер, аз квитнах. Защото... О, фак. Остай последно и че ми писна на по. Защо повтаряме постоянно OG или не, ментичка, питайте Heaven Bull в коментарите. Да, премести тос да е... А, мене? О, фак ю. Кой иска? Той? Аз, ай. Ето. Е? Аз вече бях. А. Може две дарита. Сигурно, ма, то те е интересно. Ние неща пляскаме, смисъл. Педофили. Кодро. Айде, айде. Удрим старт. Айде, айде. Удри, удри. Баба ми влезе в стаята и каза, че ще ми прави хузир даде. Викам. Добре, я викам. Я викам. Влад, заседнал съм. Поста. Как мине през тебе? Минаваш през мен. Другия къде? Той е другия по-опасен. Елате тук, пала ви момченца. Къде си, бе? Хеване. Хеване. Всичко приключи, брат. Тига, какво си баси съм убийца, бе? Хеване, качи се горе. Пим сапун. Той спи, мен. Не спи сапуна, е. Де пи сапуна, бе? Направи си коктейл от тежки химикали, човеко. Чай, сега ще изпускам, бе. Чакай малко, ела тука. Дай ме един спазмогон. О, като нов си, готово. Какво правиш ти горе, бе? Как може да постъпщите? О, аз пак умиргам. Аз пак умиргам. Къде то е? Човек, с дилдото ли си играеш? Иван, аз мога да спечеля играта веднага. Мисъл... Какво е това? Какво държиш, бе? Не знам какво държи, как аз да... Аз държа някакви тампони. А, Хеване, я виж? Хеване, я погледни на верандата отвънка. Сягай да го хилна този скорът. Ма аз печели играта с мисъл. Чакай. Дичай. Аааа, мама ти го разда! Опа. Откъде си излиза на двора, бе? Откъде си излиза на двора? От вратата, бе. Я влез в барбекюто с топе, чо. Май може ще на врата. Не мога, трябва да скоча. Да. Мога да скоча. Какво бе? Какво бе? Няма ли те? Тука матраци. Ето си зелен, бе. Чакай, бе. Искаш портокалче. Ела ти дам бананче. Ще плувам в басейна. Няма да плуваш, бе. Девен идей, ще се спася, Пипирудо, стой! Пипирудо! Пипирудо на минчички ти е! Остан... Ей, май, той червен вече! И с тия тампония! Човек, вие сте пълни психопати! Коктейл от течки химикали съм си направил! Аз ще барикадирам... Защо съм клекнал, бе? Как да спра да бъда клекнал? What the fuck? Не, сериозно, пиши ми, как да спра... Какво подява, бе? Мога да спреда бъда кликнал. Оооо, парах калината. В смисъл, в момента. Прето. Айде. Чувам последните секунди на моя живот, просто виж, виж, ще ти дам протокалче, стой. Отваряй на шкафове. Какво има? Искаш малко сурово месо? Оу, шат, умрех. Виж го. Жив си, бе, жив си, бе, жив си, спокоен. Някакъв ми си малко. Аре, бе, смиско, тереш. Аз го хапна. Въх. Аз няма с кого ви спаса повече. Яй, изяваш и другите пържоли, искам да видя какво ще стане. Майко! Аз взявах всичко. Стига, бе! Защо поде... О! Вау. Рип. Уел. Цъкайте, рип. Виждеш. Та има иллюминати към фърм. Бащата с обърнате колене.
А, но той е вече честно, аз не можах да, да споря да бъда кликнал. Ще цъкате ли ремат? Складинг, склад... Складинг, слабс. Умрели сме човека като петък вечерта. Цъкнете ремат, бе! Ментичка! Ремач. Ремач, Ова съм, бебе. Ова съм висок. Модерно семейство, what? Къде е кучката? Fuck! Fuck! Time to die, motherfucker. А, тук, той тука. Виде, не сте някоя... Ай, та музика, човек. Те не сте от тия модерните двойки, бе. Да, да, да. Сега да видим какво мога да изявам. Не. Опаля. Това. Ой, край. Край, човек. Да, да. Е! Е, гатняр, дай ми това. Как мога си? Еш свещи. Еш парафин. Аха. Не! Не! Аре, стига, бе, гатняри такива. Какво ще си ми даш? Парафин, бе. Как да барикадираме това? Да! Не може да ме спреш, да ям прекус цяло нож. А, мерси. Yes. Blaze it! Китал! О, боже! Това беше. Смени разто на бързо. Виж, фичките са на вас. Изгорел на ментички. Защо ли пускат от това? Това не беше честно. Аз съм... Ева на пак ще допе. Опа. Ева не спря. Дете с талант. Тихо малко. Мила моя мамо, сладка и умре! Това е death metal, мила моя. Ми... А, не. Ято... Саботирам Heaven в момента! Тате, ела! Това е това най-добър баща, виждаш? Татенце! Иди някъде за мен, ай. Аз съм при белината вече. Не си. Ооо, да. Стига, бе. Ооо, бейби. Смених си цвета. Имам смогон, сега ще облегчим проблема. Дай. Ето. Смог детектор, what? Какво би битка? Не знам. Аз намерих нещо. Кой тук има ножове? Кой си остава ножове в шкафовете? О, yes! Как го пусна, бе? А... Чига се в мир. О, още белина! Аха. Ти си бананче, то е полезно за глутамин. Оо... Аз между другото с какво изяждам нещата. О, шит! Как бе? О, шит! Мених си цвета на риб. Не мога да... Умря ли? А, не бе. Как ти стане фиера само? Вижте му. Добре, то се пътник вече. Нещо ме пищи в ушите. Къде си? Е ужасно. Не знам. Къде съм аз? Къде си ти? Как ме да покрай мене обаче? Нещо пуши тука, човек. Да? Запалих неща. Къде си, бе? Пиромания. Сега ще пак ще забъркам. Човек, дивана ни пуши. Виждам го. Знаеш къде е, братле? Долу при белината. Риб. Няма, свършиха ми бананите, че умре. А, ние две ябълки, искаш ябълки? Къде е, отиваш? Shit, fuck. Ааа, ти си като нов, бе. А, точно има такова. Абе! Дай,
Вили... А, всичко е празно. Аз пих всичко. Пих всичко. Кога ще победа? Аз трябва, че победа. Ява ли на барбекюто? Може? Не знам. Ще му направиш това удоволствие. Защо не мога вляза в... Окей. Окей. Познавам двора спокойно. Пул парти, мадафакърс! Не бе! Айде! Не мога да взема пълза! Фърле фира! Ето, ето, че ми пълза! Рип! Та игра е бачи бъговата! Тън-тън! Абсолютно! Не, тая игра е най-добрата! Уааа! Прощаваме ли ми? Ами... Кевън е слаб баща. Гарно, нещо друго. Ами, Кевън обича ябълки. Не е вярно. Но обича вода, не благодаря, че гледахте да вижте. Благодаря, че гледахте. До следващия път! Ментичко! 2000 лайк. Между другото, какъв съм ли лав?